трябва да се постигне чрез диалог. Министърът на външните работи Ивайло Калфин посочи, че никоя страна от региона и в Европа няма да толерира съществуването на управление, свързано с престъпни групировки, фундаментализъм и трафик на хора и оръжие. В същото време той изтъкна необходимостта от пълното сътрудничество на Сърбия с Международния трибунал за военните престъпления в бивша Югославия. В срещата в София участват представители на страните от контактната група – Русия, Великобритания, Съединените щати, Германия, Франция и Италия, на балканските страни, на институциите в Косово и администрацията на ООН, както и пратеници на Европейския съюз, НАТО и Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа. При откриването на форума българският външен министър Ивайло Калфин посочи, че се надява в следващите месеци да има напредък в преговорите и в кратък срок да бъде постигнато приемливо решение. Изходът от преговорния процес за бъдещия статут на Косово ще засегне всички нас, чрез влиянието върху регионалната стабилност. Статутът на Косово е важен елемент от регионалната и европейската архитектура на стабилност и сигурност. Вече хващаш, да? Не трябва да създава нова нестабилност в района на Югоизточна Европа. Преговорите за окончателния статут на Косово започнаха през февруари в Виена, но до сега не са дали резултат. Основните въпроси са децентрализацията на общините, опазване на културното и религиозното наследство и правата на етническите общности. Българската позиция